Чантеви приказки. Пръцко от Пръцколандия. Сърцето на Долчинка, където дърветата растяха на обочета, а реките бълбукаха като газирани напитки, се намираше веселото градче Пръцколандия. Там живееха най-пухкавите, усмихнати и музикални същества на света. Най-веселите от всички бяха Пръцко, Мехурка и Пухчо. Трима най-добри приятели, които имаха една много специална способност. Когато пръцкаха, от тях излизаха цветни и светещи мехурчета. Хайде! Кой ще направи най-висок мехур? Аз! Пиу-пуф! Гледайте сега моето! Тримата се търкаляха от смях. Преследваха мехурите и се надпреварваха кой ще направи най-смешния звук. Един прекрасен ден, докато тримата си играеха в града, пристигна непознат. Той беше люлав, пухкав и много сърдит. Носеше огромен куфър с катинар. Аз съм господин Забранко, пазител на спокойствието и мълчанието. Всички млъкнаха. Забранко извади от куфъра огромна метална табела и я дръжна пред градската порта. На нея пишеше: "Забранено е да се пръцка." Пръцко, Мехурка и Пухчо се спогледаха ужасени. Ама защо? Защото е неприлично, шумно, безсмислено. От днес нататък никакви пухове, фрррр. Той раздаде на всички в града малки бележки. Внимание, при напън, стискай. Дните минаваха, Пръцколандия вече не беше цветна и весела. Мехурите не пееха, дърветата не вибрираха от смях. Съществата се стискаха. Стискаха се толкова, че започнаха да се кривят като макаронки. Ставаха червени, очите им се разширяваха. Коремчето ми. И моето? Аз не мога. Вероятно щяха да експлодират от стискане, ако в този момент не се беше появил лекарко. Най-мъдрия и усмихнат доктор в цяла Пръцколандия. Отдалече виждаше, че нещо не е наред. Какво сте се оклюмали, мили пухчовци? Забранко ни забрани да пръцкаме. И много ни боли. Ах, този Забранко. Деца, пръцкането е важно за здравето. То помага на телата ви да се чувстват леко и весело. Значи? Можем да пръцкаме? Не просто можете и трябва. Вие сте Пръцколандия. Вашите мехури са вашата музика. Пръцко се изправи, Мехурка светна, Пухчо подскочи. Но един още трябваше да бъде убеден. Господин Забранко стоеше наблизо с кръстени ръце. Господин Забранко, позволете ми да ви покажа нещо. Хайде, миличък. Едно малко деликатно... Това е красиво. Точно така! И за това предлагам голям Пръцко фестивал! Цяла Пръцколандия избухна в радост. 3 дни се носеха цветни мехури, свириха балонени оркестри, съществата танцуваха, а Забранко участва в състезание най-музикален пръц. Спойлер! Класира се трети, но много се гордееше. Пръцко, Мехурка и Пухчо спечелиха награда за най-весел екип. Мехурка пръцкаше зелени мехурчета с дъгички, Пухчо жълти балончета с еднорози, а Пръцко сини балончета с звездички. И на тях се носиха стотици пъстри мехури, доказателство, че свободата, смеха
И това да бъдеш естествен правят света по-прекрасен. Край, но може би начало на нов пух.